Ей, дами и господа, ето това е неделната скара. Ето е хубави пържолки, така как се пекат. Просто ароматът е невероятен. Страхотен аромат. Всичкото отгоре си вали лекичко и някакво, виждате така на камерата, значи пейзажът е страхотен и ние ще отгледваме едни красиви пържолки с, разбира се, подходящо за тях питие. И така, здравейте и от мен, DJ Сашо.